По случай 2 години от присъединяването на България към тристранния пакт, бранници и браннички от всички софийски дружини устроиха внушителна манифестация и софийските улици. Софийският браннически войвода възторжено приветства германския пълномощен министър господин Бекерле. Сърдечни овации и пред италианската легация. На балкона е италианският пълномощен министър, граф Магистрат. Българската младеж, организирана в Бранник, е била винаги в първите редове на всички родолюбиви прояви. В село Кримиковци Софийско стана тържествено закриването на едномесечния курс по готварство и шеф за млади селски девойки. За тържеството пристига министърът на земеделието и държавните имоти, господин инженер Христо Петров, посрещнат радостно от населението и курсистките. Придружен от първенците на селото и многоброен народ, министърът се отправя към училището, в което се помещава курса. Господин министър Петров се осведомява лично от селените за техните нужди. Тържеството завършва с веселие и хоро, в което взима участие и господин министър Петров. В Будапеща гостува и даде няколко концерти царският симфоничен оркестър, посрещнат тържествено от официалните власти. Заместник-министърът на войната представя диригента на оркестъра господин професор Саша Попов на представителите от Будапештинския гарнизон. Същия ден царският симфоничен оркестър чрез своя шеф-диригент положи венец пред гроба на незнайния воин в Будапеща. Рой Парк оркестърът изнесе концерт от творби на български композитори. Хижа Алеко се състояха тъз годишните ски състезания за държавно първенство. При благоприятно време и добра организация състезанията привлекоха голям брой състезатели и публика.
Състезание на скок. Едно колкото забавно, толкова и опасно изпитание. Младият български спортист печели завоевание и в зимния спорт, който е особено полезен за каляване на здравето. Закриване на състезанията. Победител миналогодишния първенец Никола Димитров Фът. Сред пазвите на легендарния Пирин стана откриването на новата железопътна линия Белица Банско. На гара Белица се е стекал хиляден народ от околните села, за да изрази радостта и благодарността си към правителството за прокарването на тази така важна железопътна линия. Министрът на благоустройството господин инженер Василев открива новата железопътна линия. Въпреки тежките времена, които преживяваме, българското правителство редом с естранните грижи за подобрение условията на живота, се грижи и за изграждането на все по-модерни пътни, железопътни и водни съобщения в страната. Първият влак потегля изпратен възторжено от хиляден народ. На гара Разлог. Благодарното население дарява от сърце министра на благоустройството за грижите му по довършване на линията. И тук хиляден народ, изпълнен с благодарност, изпраща първия влак. На гара Банско тържеството е незапомнено и всенародно. Линията Белица-Банско ще спомогне за стопанското и духовно издигане на разложкия край.